Хайде, няма къде да бягаме вече. Умрях от на тази лайнот. И не го видях. Иван, ако не го убиш, ако не го убиш, имаш малка пичка следващия. И си гей. Харесваш геови, ако не го убиш. Няма стане. 117. Какво? Иване. Лека нощ. Иван, това какво трябва да означава? Дай са. Лека нощ. Иване, какво да означава? Васко. Означава, че си петерас. А, какво? Какво Васко означава, че пидорас? Какво? Така си мама и биби си майката просто курва. Изчезай друго да стане да ме друг. Просто я нахраня там. Много гадно. Какво прави, Василе? На майка ти путката! Аз ли? Не, тебе. Чай, че там ме гръмнаха в гръб. Цъкам с Иван. Това беше страшно грубо. Просто я нахраня там.